Това, което ще я прочета, когато съм го писал, не съм се повлиял от едно телевизионно предаване, което върви в момента, но се бях сетил за нещо свързано с него. Още заглавието го показва. Баба Пена и Ергена. Тръгнала е баба Пена с внучката си на пазара. Бабо, виж го там Ергена. Ето там, до какалара. Гледа баба хубавеца, никак тя не го хареса. Беше с дънки и с кецове. На село търсеше принцеса. От 25 мадами не хареса ни една. Бабо, ще го питам само, намерил ли си е жена? Диана беше на 13, прехласваше се по Ергена. Баба извика, трай си, ще разбере коя е баба Пена. До Ергена и до Лара приближиха две момета. Ергенът щеше да ги кара до града с БМВ-то. И отвори той колата, но се пъхна баба Пена. Ако не знаеш, в селата, буднеш ли, си вече женен. Вземи ги тези 4 рози. От нас си избери една. Друга няма ти да водиш. Ние нямаме цена. Ергенът гледа притеснено. Какалара се подсмихва. Избирай, викна баба Пена. Не мога, ни отвърна тихо. Щом не можеш с колата, напусни без много звук. И да знаеш, че жената е избиращата тук.